Заплатата на краля. Имало едно време в Индия кралство, наречено Бунханд. То било осеяно с малки хълмове и гъсти гори. Разнообразната му природа била много приятна гледка. Хората в него били смели и трудолюбиви. В това кралство живеел брамин на име Манарама, който имал простички навици и благородно сърце. Бил много уважаван и изпълнявал задълженията си без да лъмти за пари. Всяка вечер се връщал с малкото монети, които му давали. Само че жена му, Яшода, била капризна и обичала хубавия живот. Харесвала хубавите дрехи и ухолството и се гордеела, че се движи в изискано общество. Един ден, докато говорила със съседката си, разбрала, че новокоронованият крал е много щедър и който отидал при него, никога не се връщал с празни ръце. Като чула това, тя отишла при брамина. Кралят на това място е много щедър. Отиди при него, сигурна съм, че ще ти даде голямо богатство. Кралете трупат богатството си по греховни начини. Не бива да взимаме от тях. Но жена му не го слушала и го принудила да отиде да си пробва късмета. Когато Манарама отишъл в кралския двор, кралят се отнесъл към него с уважение и щедрост. Кажи ми, какво мога да направя за теб? Сир, не се нуждая от богатства. Искам само 4 монети, които вие сам сте изработил. Странно е, че ми искаш 4 монети. Хората искат злато и скъпоценни камъни, когато дойдат при мен. Обиждаш ме, като искаш толкова малко. Така, поискай нещо друго. Чудесно, кралю, но не искам богатствата ви. Те са умърсени с грях. Искам само 4 монети, които сте спечелил с пот на челото. Нищо повече. Като чули думите на Манарама, придворните се смълчали, а кралят бил много озадачен. След като помислил няколко минути, казал: Добре, ще ти дам каквото искаш, но трябва да дойдеш в други ден за него. По-късно, когато Манарама се върнал у дома, жена му го попитала нетърпеливо: Какво ти даде кралят? Повикаме отново при него в други ден. Прекрасно! Явно иска да ти даде голямо богатство, защото ако беше малко, щеше да ти го даде днес. През това време, кралят се чудел как да вземе 4 монети от собствените си средства. Той никога не бил работел и умеел само да заповядва на другите. Той бил объркан и не знаел как да реши проблема. Прекарал нощта в мислене, а на сутринта се изкъпал, облякал скъсани и износени дрехи и се измъкнал от двореца. След като обиколил града, видял един мъж да стои на прага на къщата си и го попитал: Търся си работа! Можеш ли да ми дадеш? Можеш ли да точиш вода? В къщата ми няма тръба и я наливам от общата чешма. Кралят се съгласил, човекът му дал съд и му казал да го напълни с вода. Кралят изобщо не бил свикнал с тежък труд и след няколко разходки от чешмата до къщата бил изморен и облян в пот. Ако работиш с тази скорост, чешмата ще пресъхне и ще остана без вода. Побързай! О, не! Съжалявам, че изобщо те наех. Явно е, че обичаш лекия живот и не ставаш за работа. Вземи тези 4 монети за труда си, макар че нищо не си свършил, пък изчупи стомната ми. Кралят взел 4 монети, промъкнал се крадешком по улиците и се вмъкнал в двореца от задния вход. Цялото тяло го боляло и по дланите му имало пришки, но успял да спечели пари с пот на чело и бил щастлив.
На другата сутрин, докато кралят седял в двора, както обикновено, Манарама дошъл и го поздравил. След усилен труд успях да получа тези 4 монети. И можеш да си сигурен, че сам ги спечелих. Господарю, тези монети са всичко, което искам, защото са изкарани с честен труд. У дома Яшода нетърпеливо чакала за връщането му. Тя си представила голямото богатство, което щял да донесе от краля. Манарама се прибрал у дома и извадил от джоба си 4 монети. Виж това! Кралят ми даде каквото сам е припечелил. Лицето на Яшода посърнало и тя се изпълнила с гняв и разочарование. Тя взела 4 монети и сяд ги захвърлила в саксията с босилек. Не биваше да храня надежди! Манарама не казал нищо, защото бил свикнал с натякването на жена си. Минали няколко дни и от саксията поникнали 4 малки растения. Те били красиви и силни, затова жена му ги оставила и започнала да ги полива. Скоро върху тях започнали да растат прекрасни златни цветя, които се отрупали с красиви, кръгли, лъскави топчета, гладки и с ярък блясък. Вечерта тези топчета падали навсякъде. Яшода ги събирала и ги трупала на купчина в ъгъла. Не искала да ги хвърля, защото били много красиви. Истинска радост за окото. Един ден оттам минала продавачка на зеленчуци. Яшода купила няколко от нея и вместо да й плати, и дала от плодовете на растенията. О, какво е това? Не са пари, но божичко! Виж каква гладкост и блясък! Ще ги взема! Благодаря! От тогава нататък, винаги когато е идвала, Яшода й давала няколко от блестящите зърна. След няколко месеца, дъщерята на краля щяла да се омъжва и кралицата търсила големи перли, за да й направи гердан. Когато кралските пратеници тръгнали да търсят перли, им казали, че бакалинът има много хубави и с необичайна големина. Те не могли да повярват, че един бакалин има перли, но отишли да проверят. И наистина, бакалинът извадил няколко златисти топчета от кутията си и те се слисали, защото били с най-високо качество. Откъде взе това чудо? В къщата ми идва една продавачка на зеленчуци. Купувам ги ефтино от нея. Явно не знае стойността им. Пратениците се изпълнили с любопитство и отишли при продавачката, която им казала, че ги взема от къщата на брамина. Те отишли и казали това на краля. Вървете и ми доведете брамина тук веднага. Когато Манарама пристигнал, кралят бил приятно изненадан. Божичко, това си ти, виж. Донесоха ми тези златни маниста. Разбрах, че принадлежат на теб. Имам саксия, в която растат 4 растения. Всяка вечер от тях пада цяла кошница от тези. На жена ми умръзна да ги събира всеки ден. Можете да вземете колкото поискате. Кралят бил удивен и помислил, че браминът се е заблудил. Перлите се добиват с голям труд и риск от дъното на океана. Как може да растат по дърветата? Браминът завел краля в дома си. И наистина, блестящите перли били пръснати по 4 дървета и някои още блестели върху тях. Ти откъде взе семената за тези растения? Манарама го погледнал и поклатил глава. Ще разкопая малко, да видя откъде излизат. Той разкопал малко от пръста до корените. За своя изненада видял, че растенията са поникнали от 4 монети, които били посадени в саксията. Това са 4 монети, които даде, когато се върна от кралския дворец, хвърли ги в саксията.
Мана Рама разказал на краля цялата история. Той бил удивен. Щом един час труд може да даде такъв прекрасен резултат, представям си какво е, ако работя неуморно всеки ден. Когато се върнал в двореца, кралят отишъл при кралицата. Има ли нещо? Трябва да ти кажа нещо. Кралицата била изумена, когато й разказал за цветето с перлите и се изненадала още повече, когато й казал как спечелил монетите. Ти си работил? Могъщият крал на Бунханд е носил ведра с вода. Престани да се смееш. Виж, трябва да ми помогнеш. Искам да печеля пари с честен труд. Ей? Ще работя. Трябва да ми плащаш заплата според това колко добра е работата ми в сравнение с тази на другите. Кралицата била смаяна. Тя се опитала да разубеди краля, но напразно. О, добре! В крайна сметка парите са си твои, така че е все едно. И така, работниците в двореца били изненадани, когато кралят дошъл да работи редом с тях. Те се кикотели, докато той се мъчил с лесни задачи и допускал глупави грешки. Но скоро веста се разнесла из цялото кралство, както и новият девиз, който бил... Уф! Не мога да се откажа! Щом кралят може, значи и аз мога! Дори Ешода започнала да цени това, което има, и рядко се оплаквала от нещо. Така Мана Рама живял спокойно и доволно. Само когато се трудиш усърдно за нещо, се научаваш да го цениш.